Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим ябълков безглутенов пай с солен карамел. Ще започнем с това, че в кухненски робот ще поставим безглутеново брашно на фарабела и няколко лъжици еритритол на Life Store. След това ще добавим и новият продукт на Life Store, а това е веган масло, и заедно ще блендираме с няколко супени лъжици студена вода до получаването на тесто. Тестото ще бъде леко ронливо, но това нека да не ви притеснява. След това ще го стричоваме и ще го оставим в хладилника за около 1 час да стегне. Междувременно ще си обелим ябълките и ще ги нарежем на купчета. След като сме ги нарязали, ще добавим и 2 чайни лъжички канела и кокосовия солен карамел. Едно бурканче ще бъде достатъчно. След това ще разбъркаме всичко заедно. И ето така ще изглежда нашата плънка. Вече тестото ще е стегнало и ще започнем оформянето му в самата форма. С ръце и след това и с лъжичка добре разпределяме тестото, за да бъде равномерно и съответно да няма дупки. Използваме само половин тесто за самата форма. След това изсипваме в формата нашата плънка. След това нека да направим и отгоре крамбъл, като нарежем на ситно орехчета. Добавим също така няколко супени лъжици еритритол и натрушим другата част от тестото и разбъркаме всичко заедно. И ето така крамбъла вече е готов. Поръсваме го отгоре, обилно. Използвайте цялото, повярвайте ми, няма да съжалявате. След това запичаме всичко на 180 градуса за около 1 час и ето така вече сме готови. Бъдете здрави и сити с Life Store!